Ма ти казвам, беше нещо страшно, човек. Аз няма да забравя. Това ми е един от най-яките спомени, свързани с музиката, защото всеки, който, нали, като тръгнеш да правиш нещо, тайно се надяваш да успееш. Естествено. И отивам на едно участие на хип-хоп History Repeating, брато, във Варна. И имаше някакво време до саундчека, брат. И се разхождах сам долу по плажната алея. Тогава още имаше заведения много. Mm-hmm. Както си обикалям, брато, бам, първо заведение Башмайсторска. 3 метра по-надолу се чува Башмайсторска. Башмайсторска и беше станал някакъв луд микс от Башмайсторска в различно време. Ама примерно нещо от сорта на 10 заведения, брат. Няма да забравя, седнах на един тротуар, брат, и се разревах от щастие. От кеф. Към баси, такъв и ми беше, през цялото време беше толкова трудно да повярвам какво се случва. Да. И че това е реално. Аз спомням, качихме го, брат, пуснаха го, нали, почнаха да го въртат по телевизия и така нататък. И аз си живеех горе в една къща сам. И Димчо ми звъни един ден и вика, ти знаеш, че имаме 2 милиона, вика, в YouTube. Викам, ти се базикаш. И то в YouTube тогава не беше. Ние бяхме в V-Box. На нас ни беше повече зор да ни сложат избор на редактора в V-Box, отколкото да ни върват нещата в YouTube. Здравейте, симпатияги! Отново е ден за подкаст и имаме нов епизод с нов гост. Аз, между другото, не съм виждал на много места по подкасти, да не кажа май никъде. Се тая, няма значение. Той днеска е на дивана. Били да Кит. Били хлапето, Билян Молов. Билян Молов. Били с хлапето вече. Много е трудно да ти намери човек името в интернет, знаеш ли? Тоест... Драго ми да те видя. И на мене. Благодаря ти, че прие. За мен е чест. Аз много, както каза ти, доста рядко се наемам да... Гледахте в тези пичове Black Station. Да, това беше мисля, че последното, където... Да, и друго не можах да намеря. Някакви такива интервюта на онлайн си се включил, ма като цяло не се появяваш по... Виж, ако имаше как да правя музика и да не трябва да снимам видеоклиповете, щеше да ми е най-добре на мен. Що? И да хопо. Не е моето... Не обичаш да се снимаш? Още от ден първи, когато започнах, още бяхме, нали, тръгнахме с Ghetto Productions и така нататък. Аз там, нали, тогава на него време Ghetto Man ми беше ментор, който наистина, в смисъл, да дължа много неща покрай музиката на него. Както и да е. Друго тръгнах да казвам, че още тогава трябваше, в смисъл, имаше един елемент, в който така се дръж пред камерата, така трябва да говориш, така трябва да правиш. Не е моето човек. Аз за мен, как да ти кажа, не обичам да правя неща, които са далеч от мене. Правил съм, нищо хубаво не е излизало от това нещо. Значи тук мога да правиш каквото си искаш, да говориш каквото си искаш, да се държиш както искаш. Нали, тръгнахме да говорим оттам и аз обичам да съм на сцената, обичам емоцията, която ми дава музиката, която ми дават хората, емоцията, която изливам на сцената и така нататък, обаче всичките тия интервюта говорят и този тип интервюта, нали, 1000 пъти са ме питали защо били хлапето. Щото. Що па не? Щото. Смисъл, най-малкото да си мисля, че като каниш някой без значение кой е, ако този човек е бил поне на 50 интервюта някъде другаде, най-малкото ще е хубаво ти като... Да проучиш някакви неща. Да, ти като един журналист да видиш колко хиляди пъти са ти задали един въпрос и да направиш нещо по-различно. Значи, гледай сега, аз не съм журналист, нямам нищо общо с журналистите. Ако ти задам някой тъп въпрос, който те дразни, кажи, слушай, той е тъп въпрос, не искам да ти отговаря на него. Аз съм сигурен, че няма да го има този елемент тук при нас. И готово. Добре, обаче аз за тебе не знам много неща. Знам, че си от Русе. Ти ми каза, защото ние превключиме камерата, ти ми каза, че всъщност там си роден. За твоето семейство аз не знам почти нищо. Имаш братя, сестри? Братя, сестри имам 2 сестри, 2 братя. Майка ми и баща ми са разделени. Аз съм бил на 3. От тогава са разделени. Баща ми си има негово семейство, майка ми си има друго семейство и така. Екстра. И аз съм така. И всички са хепи. Децата на прехода. Да ти кажа, мисля, че не е само прехода. Аз този модел го виждам все по-често разпространяван, защото в времето, в което
животът е толкова динамичен и предлага толкова много условия, е много трудно да останеш с един човек. Много изкушения има, много предлагане. Извинявай, че те прекъсвам. За мен е смисъл, семейството си е семейство, човек. Не можеш да... В смисъл, ти ако тръгнеш да градиш семейство, ти ако си почнал от първа стъпка, си почнал да ги правиш нещата с ясното самосъзнание, че семейството е семейство, смисъл е нещо, което важното няма нещо. да го позволиш това нещо. Ако на теб ти е мило това нещо, си мисля, че до голяма степен няма да се случат тия работи. Вече, ако попаднеш и на човека отсреща да мисли по същия начин като теб, тогава вече... Да, съгласен съм. Това нали, каза за всичките тия изкушения и така нататък. Като удариш чертата, в смисъл, колко хора ги гледаш, нали, един смени от втори, трети, десети, всички тия хора са толкова нещастни и толкова забатачени в проблемите си, ежедневието си. И държат една маска, която всички знаеме. За какво е? Защо е? Аз много харесвам приказката. Той вика, лъже себе си, ти го очакваш да е честен с тебе. Как да стане номера? Това е. Ама не може да се отрече, нали, и факта, че има ужасно много предлагане на всичко. Хора, жени, музика, филми, какво се сетиш? На колко места ще срещнеш това, което му ти даде едно семейство? Сега ще го кажа така, в смисъл, аз съм бил, мен предимно баби са ме гледали, за което съм страшно много благодарен, между другото. Човек, за един мъж като мъж, негова отговорност е да е гръб на семейството, жената е голямата стрелка от часовника на семейството. От нея зависят много неща, за да върви това семейство и така нататък. Аз съда по себе си и по отношенията ми в къщи. Ако не е жена ми, примерно, децата, човек, аз не съм създаден да седна да уча с тях, примерно. Не мога. Пък има и нещо друго. Аз трябваше да почна да работя във втори клас и много от нещата съм ги изпуснал, защото трябваше да работя. Тогава такова беше време. Да. И не само човек. В смисъл, мъжа е добър в едно нещо, жената е добра в друго нещо. И точно това е хубавото на тия отношения. В смисъл, аз вярвам, нали, понеже си говорим за супер много изкушения и така нататък, ако си с правилния човек, ако вкарваш достатъчно много енергия и ти идва отръки, разбираш, ти идва отвътре от сърце и така нататък, ти нямаш нужда от нищо, човек. Кой как си го направи? Това е, да. Кой как си го направи, много добре казвам, защото в крайна сметка твоята формула за мен може да не работи. Има го. Абсолютно е така. В смисъл, всеки човек е различен и така нататък, но в крайна сметка, като видиш формулата, която работи за всички и ги видиш, в крайна сметка, що за живот живеят. За да дадем някаква посока на разговора, то много е важно, според мен, каква ти е крайната цел. Защото в крайна сметка един човек, нали, иска семейство, иска да има, нали, казват, моят дом е моята крепост. Да знаеш, жена ти е човек, където ще ти пази гърба, каквото и се случва. Децата ти са това, за което бъхташ, трудиш, правиш и каквото е било. Други обаче искат, примерно, светлината на прожектора, искат някакви хора да му пляскат, да му викат името и така нататък. И е много важно, нали, каква ти е крайната цел. Много често се случва така, че постигнеш някакви такива, да ги наречем, професионални успехи и установиш, че има празнота. Нещо ти липсва, не е това. Как се стига до това заключение, като го постигнеш? Това нещо ти е липсвало от ден първи, брат. Възможно е. Сещаш се, ти не мога да стигнеш до някъде. Изхождам от позицията на това, че ако, нали, говорихме си за точка А до точка Б, да достигнем до З и така нататък. В смисъл, ако ти си последователен, ако ти имаш някаква визия за нещата, за това какво искаш от живота, за това какво можеш да дадеш на някой, за да направиш живота му по-добър, да му помагаш по някакъв начин, да сте си опора, бе, човек. Говориме, нали, за отношенията, с семейни отношения в къщи и така нататък. Ако ти от ден първи си с някакви хиляди въпросителни в главата си и си решил да се фанеш за като удавник за сламка за нещо, нали, за нещо моментно, някакво моментно щастие и така нататък, то неименуемо това нещо ще те удари в земята. В даден момент, да. Разбираш? Стига се оттам.
каза, че си отглеждан от баби, основно, така да се каже. Чисто като посоката, в която след това живота си се развива с музиката, как се стига до там? В твоето семейство има ли хора, дето да са под някаква форма свързани и замесени с музика? Че не, ти да... не. Как по дяволите? Само на дядо ми, на който аз съм кръстен, значи баща ми е татарин. Така. Пък майка ми е българка. Майка ми е коприщенка. Прадядо ми са дошли от Крим, когато Сталин ги е изселвал и така нататък и са успели да избягат на време. Много интересна област в момента, чисто. Много интересна област в момента, чисто географско-политически. Много грозно е било, между другото. Супер много, над 300 хиляди души са умряли тогава по влаковете. На възрастните хора са им давали солена риба без вода и така нататък. Било е много грозно. Има филми за тези работи, да. На моя дядо, брат му, свиреше кеман. То е едно... Струнно е това? Струнно е такова. Единствено той си спомням, че беше... имаше някакво нещо. На тебе как по дяволите ти хрумва в главата да правиш музика? Защото ти си 89 набор, ми каза. Да. Така, аз съм 86 набор. Горе-долу, там много малка разлика има. Аз като дете в годините, в които така се сформирахме като характер в онова време, странно време, имаше, от всяка блъскаше сръбска музика, тък му прохождаше тъй наречения поп-фолк и гадната естрада. Извинявам се, ако някой обидама, на мен естрадата не ми харесва. В смисъл, това е музика за различни хора. Факт. В смисъл, ние не сме тия хора. Точно така. Не сме водили този живот. Не сме били в такъв ред и така нататък, така че е съвсем вреда на нещата. И изведнъж ти решаваш да правиш музика. Как става номера? От много малък обичах музиката, слушах музика. Баща ми беше много, много сериозен меломан, слушаше всяк рок, метал и така нататък, докато не се появих аз да му съсипа всички касети, дискове и прочее. И той беше много така в музиката, много, много слушаше. И няма да забравя, в първи клас ми подариха Walkman, човек. И вътре имаше една касетка, вътре имаше Си-блок, Нана. Найс. Да. И няма да забравя, понеже бате, казвам ти, от деня, в който си сложих слушалките, не съм ги свалял. До ден днешен. Може, ако ме видиш там по улицата и ме видиш без слушалки, или са счупени, или... Нещо не е наред, разбираш. Винаги съм с тапи на ушите. Тогава бяха кабели, мабели, чудеси. Ако си спомняш, как се късаше кабела човек, едни клечки за зъби слагаш да го правиш такова, вадиш. Беше много неща, които сегашните деца никога няма да го разберат това нещо. Да. Но беше много яко. От малък си знаех, че музиката е моето. Баща ми идваше да ме търси. Имаше ли сватба в Ветово? Баща ми от Вето. Баща ми идваше да ми носи храна там. А ти какво правиш там? Седя и наблюдавам, гледам. Беше ми интересно. Какво прави оркестъра, саундчек. А ти гледаш музикантите? Да, музикантите. Това ми беше интересно винаги. После касетофони 1000 минаха през ръцете ми, уредби, чудеси и така нататък. И вече за 13-ти рожден ден ми подариха едно Касио. Един синтезатор. Йоника им викахме на време. Йоника, да. Казвам го синтезатор за тия, които да могат да разберат. Да. Иначе Йоника, като кажеш, много малко хора ще се сетат. След това работих 3 месеца по строежи като общ работник. Накрая си взех един компютър стар. Майка ми даде. И така почнах да лека по лека почнах. Ама добре, първият ти, как се казва, допир, първите неща, които ти си направил като музика, как точно станаха? Имах един приятел. Задам ти от това въпрос, защото аз също имах Йоника и на мене ми подариха, обаче човек аз нямах нужда от нея. Просто не е моето. Беше моето. Беше моето. Харесваше ми да свира мелодии, да си измислям неща и така. А чисто като музика да правиш, ти можеш ли да правиш музика? Да. Окей. В смисъл, не съм професионалист, говоря ти в това да свира на инструменти, но се оправям съвсем спокойно. Помниш ли какво беше първото нещо, което направи? Помня, имах един приятел, Дани. Дани, поздрави, не съм го виждал сигурно над 20 години вече. Някъде изчезната. Че за втори път го споменавам, веднъж в ефир го бях казал името му. Той правеше инструментари на FL
И аз пък имах желание да записвам, бях почнал да пиша текста и така нататък. А всичко започна, нали, говорят и с текстовете, всяка българска песен, говорят и рап и така нататък, и така нататък. Бях преписал текста на тетрадки. Имах всички текстове. Не мога да ти кажа какво ме е. Ти си гледал сватбите, човек, как музиканте, какво няма да преписваш текстове? Да. И в един момент, преломният момент за мен с музиката беше, че спряха да ми харесват нещата, които слушам в България. И колкото и високомерно да звучи, затова започнах. Исках да слушам нови неща. Това кога беше, помниш ли? Приблизително. На 13. Сега съм преди 23 години. Добре, що реши да правиш рап? В смисъл, тогава рап ли беше? Една приказка, ако можех да пея, нямаше да съм рапър. Чувал съм го, чувал съм го и друг път. Така че, това беше нашата музика тогава, човек. То и сега смисъл си е нашето. Сега, ако бехме се родили по-рано, може би щехме сигурно щях да свира или на акордеон, или на йоника, да ходя по сватби и така нататък. Такова ни беше времето и се радвам да ти кажа, че сме в... Нали, а ти по това време имаш ли някакви хора, които да ти повлият чисто в посока на музиката, която да правиш? С годините, естествено. Кой? Аз, примерно, като бях дете, слушах много Шамара, слушах Спенс. Шамара, Спенс, хората от гетото, Нищо, ДРС и така нататък. Безброй са. При мен, знаеш колко беше странно. Аз първата касетка, когато аз лично съм си купил с мои пари, такива заделени от училище, беше Металика. Металика, всички албуми, после Хиподил и оттам някак си вече прехода към рапа. Аз съм дал много пари за музика, да ти кажа честно. Всеки вторник във Ветово имаше пазар. Аз бях на касетките. Пари. Ходихме, имаше изкупвателен пункт на билки, метали и така нататък. В зависимост от сезона, човек по цял ден с братовчет ни бачкахме. Дали събирахме диви ябълки, кестени, орехи, коса от царевица, капачки по букуците, медни телища търсехме и така нататък, гъби, грозде събирахме на хората да си правят ракия и така нататък. Няма да ти... Милион неща. Моите пари заминаваха за батерии и касети. Батерии за Локмена? Да. Да. И винаги ми беше такова. Купувах си 2 батерии и никога не дочакваха следващата седмица. Винаги имах и 2-3 дена, в които нямах. Нямаш батерии? Да. Тъжно, не мога да слушаш музика през това време. Бяха алкални, бяха скъпи батерии тогава. Тушибата беше 3 стотинки на нормалната тушиба, ако се сещаш. Алкалните батерии почнаха от левче нагоре. И тогава нямаше така технология да ги презареждаш. Сега левче е 5 стотинки на наше време. Факт. Се замислиш. Да, много се промени. Левче, аз няма да забравя до... Беше 6-ти клас ми даха 50 стотинки за даскала, човек. Ти пазикаш. То не ти бяха нужни повече пари, да ти дадеш там една баница или нещо. Беше 40 стотинки. Едно безалкохолно и айде. И помниш количките в чашки, 10 стотинки. Так. Лелката сипва. Си купиш бутилка кола. Истината е, че смисъл това какъв човек си, това какво те влече е много натежава над изборите ти в живота, после над бъдещето ти и така нататък. Как не? Със сигурност. Нали, има случаи, в които хората не следват пътя си. За мен това е грешно. По-добре ти да разбереш, че е грешка, отколкото да съжаляваш цял живот, че не си го направил. Да. Да си казваш какво ако? Защо не пробвах? Ама ти, реално погледнато, нали, ти се захванал с музика на, да го кажем, преди 23 години. Детска възраст, защото това си е детска възраст. А ако не се беше захванал с музика, мисли ли си някога какво щеше да правиш? Готвач. Сериозно? Да. Обичаш да готвиш? Да. Сега ще потърсят от някои от тия готварските права. Няма нужда. Аз готвя вкъщи. За децата, жена ми и така. Вкъщи ти готвиш? Това е много странно. Що? Защото много малко мъже готвят вкъщи си. Ще се очудиш. Може би. Познавам доста шефове готвачи, обаче вкъщи не готвят. Бате на обущара, обувките са винаги скъсани. Да. То ти писва човек. Именно. Сега накарай мене, примерно, да съм бил
10 дни по участие напред-назад и някой роднина да ми се обади да каже, моля ти си тук на един бал една песен. Те са те поканили на бала, ама те са те поканили, за да мога да изпееш 2-3 песни. И ти си такъв хубаво, в смисъл ти ги разбираш тях, но в момента, в който те разбират, го няма. Да. То ти е писнало, човек. Нали, любовта към музиката е едно, обаче това да се занимаваш с пияни хора, които ти плюят в ушите, човек, постоянно. Единия иска да спи с тебе, другия ти вади нож, четвъртия жена му те е загледала, пък той има проблем с... Мисля, няма проблем с това, че жена му те гледа, има проблем с тебе, че ти съществуваш. В смисъл, безумни неща са ми се случвали по дискотеките, даже последната случка беше в Ямбол, такъв нощ ми извади един и то благодарение на жена ми, защото аз съм си такъв, аз съм над нещата. Винаги свърши участието, отивам към тоалетната, човек и на писуарите си говорим с едно момче и влиза един брато Атлант. Огромен. Следствие разбрах, че е такъв сводник от Сливен. Вика, я по-тихо. Нищо, брато, разбираш, ние сме в тоалетна на писуарите. Викам, що и аз за секунди стана, каквото стана и така нататък. Ама, да, нали, заговорихме си, има и тъпи моменти, които ама не са ме накарали да се откажа. Още се занимавам. Да се чуди човек. Много е странно, защото аз съм работил по заведенията, но аз съм бил барман. Да. Повече от 10 години бачках тази работа и аз съм виждал също много неща, но от друга гледна точка, защото нали, вие изпълнителите, нали, ние сме част от един пъзел, ама сме различни парчета от пъзела и такива неща и на мен са минали през... Нощният живот е, интересно нещо. Има ли срок на годност това нещо? Не мисля, че има срок на годност. Добре, окей, нека си задам въпроса по друг начин. Има ли момент... в един ден днешен ход? Не, с другия пред. Има ли момент, в който ти си кажеш, майка му писна ми? Имал съм немалко такива моменти. И то не е било заради музиката, е било заради някакви много такива фактори в България, които... Виж, аз съм такъв човек, че не мога да търпа неправдата. В смисъл до такава степен, че не мога. Mm-hmm. Мисля, нито ще си замълча, ще се постарая да разбереш какво мисля за тебе и ще ти го... Само дето няма да ти го нарисувам. Така ще ти го обясна. Добре, това е супер. За да си наясно за какво става въпрос. И много такива неща са ме дърпали мене назаде и са ме отказвали да върша някакви работи, ама явно любовта, тази детска мечта е по-силна от тия работи. Ако трябва да съм честен, малкият ми син е супер музикален и артистичен, такъв. Не искам това нещо за него. Защо? Защото не го искам, защото аз знам какво е да си в това нещо. Добре, ама той ако реши да върви по този път, ти най-вероятно няма го спреш. Даже би трябвало да му помогнеш. Ще му помагам задължително, но със сигурност ще направя така, че да има друга пътека, по която да тръгне. Това нека да си го... Радвай си се, кефи си се. И студио има и така нататък, и техника има, всичко, какво ти трябва, заповядай. Ако това искаш, нали... Но това е твоето хоби. Това е много странно и ще кажа защо. За мен е странно, защото в световен мащаб има адски много, да го наречем, професии, в които най-вече заболекарите на мен ми е първия пример, за който сещам. Ти си 9-то поколение заболекар. Бабата на баба ти е била заболекар, а ти, примерно, ти си направил в музиката някакви неща, които, защото за мене ти си направил, поне за България, си направил най-малкото с баш-майсторската, а и не само, си направил някакви неща, които са оставили следа. Днеска гледах цифри, имаш неща по 30 плюс милиона гледания в YouTube, което означава, че те са дори повече от това. 130 милиона са ми гледанията в YouTube. Така. Сумарно от всички канали. Да речеме, че тези резултати, нали, без да си надълбоко в музиката, означава, че нещо правиш като хората. И в следващия момент ти можеш да помогнеш на сина ти, на някой след тебе, да прави нещата по възможно по-добър начин и ти кажеш, аз не бих. Виж какво? Ако искаме да имаме култура на тази музика, на този начин на живот и така нататък, то на първо място то трябва да има култура вътре в това нещо. Добре. За да я има културата, тя трябва да живее вътре в това нещо, ако ме разбираш. Така. Да ти кажа. Да, окей. Обаче, ти има една приказка на Гол Гъс, чифтето пани,
В смисъл, тук положението, за мен нашата държава е едно сито и народа ни. Ние говоря, всички слагам по топ знамената, брато. Вземи едно сито, брато, той се опитай да го напълниш с вода. Няма да стане. Поради простата причина, че на нас ни куцат 1800 неща. Факт. Където и да ни хванеш човек, се издишаме. Вярно е. Добри сме в това да плюваме по хората, добри сме в това да гледаш паницата на хората, добър си в това, когато някой падне да минеш да го изриташ в бъбреците, обаче ти е много трудно да подадеш ръка на някой. Много ти е трудно като ти каже някой в магазина добър ден да отвърнеш със същото. Елементарни неща са, в които не искам да влизам, защото няма смисъл да товарим хората, които ще гледат това нещо. Киселяци сме факт, ама... Не, брат, толкова смисъл. Какво значи? Нещастници сме, бе, човек. В смисъл, ние сме... Малодушие това за мен. И е глупост. Глупост, искрена глупост. Тъпи сме, брато. Хубаво да е, ама това нещо необратимо ли е? Отваля и моро дете разправяше той. Има две гънки. Едно за сране, едно за спане. Такива сме. За жалост. Склонен съм ние се радваме, в смисъл, знаеш, няма смисъл да навлизаме толкова подробно в тия неща, обаче ти само замисли се какви неща се харесват. Аз вчера бях на матч. Какви неща се боготворят. Ти трябва или да изглеждаш много яко, за да будиш интерес в някой, или трябва да си абсолютен нещастник, който върши абсолютно малумщини, за да си интересен на хората. Днешно време. Виж какви реалити формати има, бе, човек. Добре, това не е ли променимо, бе, човек? Не можем ли това нещо да му влияме по някакъв начин? Гацо Бацов, какво разправяш? Вика, моля ли да спреш гората да се разлиства? Мисля, то тръгва от хората първо. Хората сме ние, аз и ти сме хората. Аз и ти сме, мога ни събереш в зала Христо Ботев. Всичките тук в България. Които мислят по такъв... Прав си, мамка му. Да, си ги говорим нещата, такива, каквито са. Добре, имам някаква надежда, силно се надявам нещо да се промени и това си зависи много от хора като мене и тебе. Какво ще оставиш на децата си, на какво ще ги научиш децата ти, защото то е ясно, ние тази утопия няма да я видиме със сигурност. Да, вероятно. Така. Ако може нашите внуци да вкусат от това нещо... Ето, ние с тебе сме хората, дето създали сме деца. Аз вярвам, че децата може да ги възпитаваш до някаква възраст, която е примерно там 10 годишни. Оттам нататък вече, то вече си има характер образуван, което си върви по неговия път и начин. И де-факто ти можеш само с някакви неща лекички да се опитваш да му влияеш. Има хора, които правят деца, човек и още не ги интересува какво се случва с тях. Влизаме в едни теми, това го има навсякъде по света, бе, човек. Мен това нещо, какво ме интересува? Аз го говорим тук за България, нали така? Да, така е. В смисъл, хората, има държави, човек, където много добре си се справят с тия работи. В смисъл с това да си отглеждат децата като хората, да ги учат на читави работи, да ги развиват по читав начин и така нататък. Просто до нас не стигат тия работи, защото не е окей да сме такива, ако се замислиш. Дето, пита един среден гошо на улицата, какво става в момента в Ирак. Той ще ти каже дупки, порутени сгради, в същото време отвори да виж в Ирак какво става. Бате, не Дубай, ами по две. Да. Аз имам приятели оттам и съм запознат. Брат, тия държави в момента са единствените държави в света, които имат план за следващите 100 години. Добре, ама това сериозно не е. Много от тях са супер такива safe to walk outside. 12 в един през нощта. Да. Иди в Пловдив. Иди в Пловдив, влез в Изгрев да видим. В 9 сутринта влез. Да видим как ще излезеш от там. Говориме за България, нали? Да. Ма знаеш какво? Аз живях 7 години в Лондон и трябва да ти кажа, моите лични наблюдения и впечатления са такива, че тук в България е много по-сейф, отколкото в Лондон. Знам. Защото, има си такива места, на които знаеш, че е възможно и доста вероятно да стане белята, но масово е окей да си вървиш спокойно, нали? Било то през ден и вечерта. Да, ама ние не сравняваме сега тук, пак казваме нас. Не, мисълта ми е, че нали, много неща са ни кофти, ама не са па най-злето. Най-лошото нещо в това сме ние. Хората. Именно. Да. Това е единственото.
Всеки път, като съм пътувал напред-назад и виждам наистина, много малко ни трябва, бе, човек. Много малко ни трябва. Мъжът трябва да е мъж, жената трябва да е жена. И когато някой мисли нещо за тебе, да има доблестта да седне да ти го каже. А не да седиме, да си играеме тук на... да гадаеме кой какво е искал да каже, кой сега този ти казва едно, ама дали го мисли това нещо и така нататък. Толкова неща може да си спестиш в ежедневието и в отношенията с хората. И толкова по-лесно може да стане всичко, че просто... Бате, не знам къде се объркаха нещата. Хората са много чувствителни станали и са много... Кой отгоре, бе, човек? Аз си задавам същия въпрос, защото аз много често съм страдал, когато си позволявам да кажа нещата такива, какви да ги мисля. Защото ако аз ти кажа, примерно, бе, ти си дебел са, нали? Ти не си, ама в случая, нали, примерно си дебел, аз ти кажа, ти си дебел, направи нещо по въпроса да отслабнеш, защото ще се чувстваш по-добре, ще си по-здрав. Той няма да чуе това, че му казвам, нали, че мислиш му, да, доброто, той казва, ти що ме обиждаш, че съм дебел? Пич, защото си дебел, бе. Вчера отивам да взимам малкия и пресичам тротуара и се разминавам с една възрастна дама, която и направи много, в смисъл такъв, много гадна физиономия, направи на една жена с детенцето си, минаха с колело. Детето отзаде на седалка и така нататък. Жената вози детето на колелото. И въпросната, с която се разминавам, в смисъл така, какво правиш ти тук с това колело? Същия този, няма да го категоризирам като човек, защото избеснявам, си фърли фаса една секунда по-късно. На кое отгоре, бе, мукло? На кое отгоре, бе, врато? Такива сме, разбираш? Да. Малко... Не може човек да си се отцапал до чорапите в собствените си мизерии и тъпоти и да гледаш хората, в смисъл и да съдиш някой човек. Първо иди, скъпи се и направи нещо. В смисъл, бъди пример. А не, врато, застанал си, смърдиш от 40 км на лъв и си седнал да обясняваш как е насякъде мизерия. Ами тук, що при една секунда си фърли фаса, бе? И вика, съсипаха я тази държава. Съсипаха я. Добре, окей, виж, аз се фана за това, което ти ми каза. Ти в един момент ми кажеш нещата, които слушам, почнаха да не ми харесват и почнаха да си пишат текстове. Не може ли това нещо същото да се направи и с нещата в живота, които не може ти харесват? Може бе. Как ще да не може? Що да не може? Всички, и аз и ти сме правили грешки, които вярвам, че вече не правим. Надявам се. Има някои хора, които продължават като ловни да си бият главата в стената. Надявам се да се случва с повечето хора, да си осъзнават някакви неща. Да ги променят. Пак така, то е индивидуално е това нещо. В смисъл, от теб трябва да идва това нещо. Ти да искаш да си окей, да променяш някакви неща в себе си, да даваш пример за някакви читави, готини, свежи неща да се случват. Не може постоянно с негативност и кофтина гласа да гледаш на всичко. На тебе музиката какво ти даде? Много. И продължава. Благодаря на музиката не съм откачил. И как така? Сега ще дам един пример. В моята глава, човек, няма ли музика, е едно неспирно състезание, мислите ми. В смисъл, супер динамично е. В момента, в който се сложа слушалките и такова супер магически става всичко. Всичко ляга. Релакс. Всичко ляга. Целият хаос, който е в главата ми, музиката го сортира. Музиката ми оправя чекмеджетата в главата. Много яко. При мен не работи така. Аз знаеш какво, улавям се напоследък, даже с нощи за пореден, не за последен път. Карам си и установявам, че колата ми е мютната. В смисъл, музиката в колата ми е мютната. И съм такъв, малко като лудите и карам си и си мисля, добре, сега, що си спрял тази музика? Пускам и чувам реклами по радио. И съм такъв, добре, окей, разбирам, че нали, сметките някой трябва да ги плаща, ама ти пускаш едно радио и да кажем в един час по радиото имаш 35 минути музика и 25 минути реклами. И съм такъв, окей, ще е сбъркано. Имахме един батко в Вятъл, който почина, лека му пръст. Викаше така, прибирам се вкъщи да гледам реклами и от време на време филм. По повод на това, което каза.
При мен това нещо го няма, не мога да го чуеш и в къщи и така нататък, навсякъде музика. Малкият е супер музикален, баткото той е на етапи, но всички вкъщи музика се слуша. Музиката е цара вкъщи. След майка им, да. Жената е шефа? Много ясно, бе. Това е много интересно, защото има хора, които не си го признат. Според мен в живота на всички мъже жената е шефа. Ако си мъж, брато, за мен лично сега не искам различни гледни точки има 1000. Така. И това какво си видял в живота и какво се случи и така нататък. Не можеш да не дадеш да направиш евала на жената за това, което върши. Нали, говориме в ситуация, в която всеки си е в обувките си и нещата се случват така, както трябва да се случат в едно семейство. Не можеш. Не мога да обясняваш. Мисъл, и до ден днешен човек нещо, като трябва да някой ми звънне, нещо трябва да се случи, хубаво, първо нека го изговоря с жена ми и тогава. Аз съм същия. В смисъл, двама сте. Аз съм същия. Изключваме... го ръководите двамата. Факт, да. Изключваме, рутината. Ти знаеш, в живота има неща, дето не е нужно да ги коментираш, защото това ти е, тая част, дето тя е ясна. Но някой ме кани някъде за нещо и аз съм същия. Винаги съм, окей, пич, нека да го изкоментирам с жена ми и ще ти потвърда примерно след 5 минути или след 1 час. Много често срещам такова, събереме се тук, примерно. Аз много давно вече не си правя събиранки с хората много. То вече нямам и време, да ти кажа честно. Най-ми е било омразно човек да седнеме 20 коча и да почнат разговорите да се правим на мъже, как мнението на жената, как това какво мисли тя и какво... Да пренебрегваш жената не е геройство. За мен лично е ниша форма на живот. Да, съгласен. Много често мога да срещнеш хора, които, въобще не ги броят за хора. Жените си. Да, и се държат грозно, и се държат и така. Ти бате си усри до ушите в жлъчи мизерия. Този свит и тих човек до тебе, ако го няма, бате, ти си на 2 месеца живот. Това е, според мен, някакъв процес, който всеки си е изиграл ролята грешно. Така да го кажем. Пак ти казвам, тъпи сме, ама рекордно тъпи, разбираш? За нас е героизъм това да сме малумници. Да се държиме като магарета по улиците, да се правят тъпоти, да се говорят тъпоти, мъжко е да мачкаш слабия. Мъжко е да не разбирам, бе, човек. В смисъл, пак ти казвам, аз съм възпитаван по друг начин, срещал съм съвсем различни хора в живота си и не го разбирам това нещо. Какви са най-готините хора, които си срещал в живота ти, свързани с музиката? Извинявай, винаги ще правя препратка към музиката, защото за мен аз се свързвам основно с музиката. Най-готините хора, които съм срещал в музиката. Да, примерно такива, които да кажем са някаква готина следа са оставили, полезно нещо. Димитър Гетов. Димитър Гетов е човек, който е правил песни черно и бяло, е правил на Георги Христов. Той е възрастен. Силно се надявам да е в крепко здраве. Мите, ако по някакъв начин стигна до тебе тия думи, благодаря ти. Много як човек. Вечно усмихнат, страшен професионалист. Ансамбъл Българ е бил много дълги години сега дали е музикален продуцент, мисля, че им е бил или нещо такова. Сега ще излъжа, защото не си спомням, последно съм го виждал преди сигурно 17 години. Той е един от тях, които и няма да забравя едно нещо, ми беше казал, Били, вика, изневериш ли на музиката, вика, тя ще си го върне тъпкано. След години го разбрах какво значи това. Какво значи това? Трябва да се занимаваш с музика, за да разбереш. Музиката си го връща. Веднъж измениш ли на музиката, тя си го връща.
То това не важи ли за всичко, с което се занимаваш в живота? Говоря ти в момента за конкретния случай. Със сигурност важи за всичко. Димитър Гетов. Да. Уникален човек. Но много, много хора съм срещал и продължавам да срещам. Все по-малко от тях са читави. И ти от едно време ли се промениха? Или новите хора стават по-малко читави? Защото някак си има едно такова... Аз не обичам да деля хората на поколения, ама някак си качели на малко по-възрастните хора, малко повече може да се разчита. Аз пък ще ти кажа една хубава приказка, една друга приказка. Не вярвай на всеки възрастен, защото и глупаците остаряват. Добре казано. Разбираш? Виж, живота, както си мислиме, че е нещо много, много просто, така има много сложни елементи в него, които не можеш да седнеш да категоризираш едно нещо. Те са 1800 неща, които накланят лодките наляво и надясно. Аз, примерно, като ти погледне човек, да речеме, аз много ровя из YouTube в последните години и от YouTube се информирам за ужасно много неща, дето вика Лъчов, мога да завършиш университет в YouTube. Да. И сега примерно отварям ти канала, гледам ти да речеме как се казва, дискографията, нали, песните и прави ми впечатление следното нещо. Значи демо, нали, при тебе почти навсякъде вървите комплект от даден етап. Бревис. Нали, ако не, последните няколко неща, които видях, много съм зле с имената на песните, човек. Но последните две не го видях него в... нали, Бревис ли? Да. Той е там, само че под друго име. Фейт. Okay. Това е Бревис. Аха. Същото момче. Просто значи вие тримата си вървите... Бревис си го остави за извън България. Името за България си е Фейт. Вие тримата вървите комплект като дупа и гащи от... Не само, човек. Ние сме аз, Лексъс, Митко е демо. Нали, Бревиса, доктора много малко хора го знаят. Йордан. Той също е наш другарче. Във времето тия хора са си бетон, не мърдат, не отпадат, не добавяте. Ако се появи някой нещо моментно... някой, който му заправи музика, музика, винаги човек. Знаеш колко пъти съм се опитвал, срещал съм някакви млади момчета, това ти говоря, примерно да речем, последно преди 12 години се занимавах. Така да давам акъл и да се опитам да бутам някой и така нататък. То се стига до... В смисъл, ти го виждаш, много е талантлив. Има много, много неща, обаче няма дупе да плати цената, човек. Каква е цената? Цената е много сериозна за България. И като цяло ти играеш душата си тук и със сърцето си. Ако си артист, не ако си изпълнител. Нали, знаеш, правиш разликата. Изпълнител е, когато аз, Лъчо, ти седнеме, направим инструментал, текст запишеме кантото и така нататък и дойде някой, който може да пее, това е изпълнител. Окей, разбрахте. Артист е, когато си създадеш всичко, го създаваш ти. Хубаво отношение. Да. Ако имаш отношение, ще се случат нещата. Но нямаш ли отношение, нищо няма стане. И то всъщност много по-трудното и сложното и отговорното е да си артист, не да си изпълнител. Защото изпълнител е просто човек, който идва и... Много често изпълнителите са тия, където носа му ще си го опари в кружката горе. А всъщност всички знаеме кои са шефове. Дед казаха абсурд. Вие сте екип тия 4-5 човек, които избори. Той не е само. Имаме едно момче, което... Момче, той е по-голям от нас. Боян Ковачев. Той ни прави повечето от миксовете на вокалите, миксове, мастери. Боян Ставрев, който снима видеята. Мисля, това е една машина, където не може да се оправиш. Тия 5 сте ядрото. Аз така го разбирам. Не, повече сме. Никой не може без другия, бе, човек. И е абсолютна глупост да вярваш, че може да се оправиш сам с всичко. Да, въпросът ми по-скоро е колко е важен екипа. Колко е важен колко е важен да си заобграден с подходящите хора. Важен е човек. Важен е в смисъл такъв. Сега ще дам един пример. В една тава сложиха един Beyblade. Сещаш се Beyblade, като имаше такова детско и ни пумпали. Един пумпал го оставиха без да се върти. И фърлиха два, които се въртат. Този, който не се въртеше, почна да се върти покрай другата. Това е общо взето положението със средата. Много е важна. Да. Много е важна. В момента къде си, утре, ако искаш да си добре, е много важно да помислиш днес къде си.
сред кого си. Защото ти колкото и да по един или друг начин да си имаш едно на ум, да си имаш една пътека, неименуемо човек ти, докато като си събран с хора, които въобще не върват в твоите обувки, ти влияят по неяк начин. Да, това го има много често. За най-елементарни неща може да го кажем това нещо, но всичките тия елементарни неща, да те казват, дявол е в детайла. Тия малките неща обръщат каруцата. Добре, вие в толкова много години как се запазихте да сте заедно с тия хора? С Лекса сме от ден първи. С Лекса сме, аз не знаех английски, заради него научих на английски, за да мога да си говоря с него. Да. Откъде се появи този човек? 2007 мисля, че пристигна в България. По съвсем случайен начин това е друга история. Не е лошо да го поканиш него, той е енциклопедия, човек мога да ти разказва неща, които... ще го оставя на него. Негова е честа да обясни как, откъде, какво е бил е. Бил е такъв ренегат в Кувейт. Какво значи ренегат? Наемен охранител. Аха. Да. Окей. Да. Еба ти пича. Изрод. И той пичага пее като ангел. Те не само. Рапира като звер. Брутален е. Пича на 50 години. Това ще ти кажа, чувал съм, че на 50 години човек, аз го познавам, беше на 32-3, не е мръднал. Ма точно това ми прави един бял косъм в повече няма нищо. Там времето Великан. Много, той ми е батко на мене. От смисъл, с него сме много неща се случвали с него. Кефи ме, готин пиш много. Да. И еба ти гласа. Много. Какво е следващото нещо, че направите заедно? 5 неща работиме паралелно, ще видим кое е по-пълно. Пуснахте последните, само поправим, ако бъркам, да кажем последните 2-3 месеца, пуснахте 2 парчета, да не кажа 3. В декември месец пуснахме други хора с Димчо, в февруари, март мисля, че пуснахме Нозарашито и Страх пуснахме тук, кога беше? Добре, значи последните 5 месеца пускате 4 парчета. 3. 4? 4. Кое е четвъртата? Страх, Нозараши и Димчо. Не, това е, да. Добре, окей. Добре, става въпрос, това си е малко си е така, динамично си е. Някакви хора се случи, така се случи, така стана. Сега все по-малко... Въпросът тук е следния нещо. Готви ли си нещо албум да се прави или? Човек, албум... Що не? Не съм го мислил. Мислил съм го, но не съм сядал да... сериозно да ги обмисля нещата, как да стане. Аз ще кажа, що те питам. В последно време, тук живота и подкаста ме сблъсква с доста хора, които правят музика в различни стилове. Рап, чалга, каквото и да било. И мненията по повод албумите са малко по-люсни. Едни казват, яко е да се прави албум, друг казва, за какво ти я правиш албум, налягай на сингали. Да, ако говориш бизнесмена ще ти каже, че от албум няма смисъл. Ако говориш с артиста ще ти каже, че иска албум, за да може той да си го има. Това е разликата. Бизнес и любов. А няма ли нещо по средата? Брат, пак се връщаме в България. Няма по средата. По-люсни са нещата. Не знаеш коя е златната среда? Там, където пикаеш да не отпръсква. Тук нямаме. Не съм го чул това. Тук нямаме. Каквото имаме, с това ще се оправяме, нали? Мисля, че беше, сега ще стигам по памет, аз съм малко такъв склеротичен. Мисля, че при Тото, ако не се лъжа, беше Баша, който каза, че ти си човек, дето като закъса рапа се появява, фърваш бомбата и рестартираш нещата. При нас били действа така. Аз това го слушах тук с Димчо. Да, голям респект. Да, така. Ево, Били. Жив и здрав да е. В който нещо умре, братле, нали, в хип-хоп има някакъв проблем, Били се притича на помощ и някак си успява да помогне на всички нас, братле. Доктор Дребе. Да, малко е Доктор Дребе Пениза, той е много готин тип и винаги, като го закъсаме, братле, нека си се появява Били Хопето и спасява работата. Ще го пропусна този коментар. Що? Не си съгласен? Кой съм аз? Ти си. Именно, до там.
Аз съм си аз за мене си. Ма худе, нали, се съгласиш, че има хора, които... Тай да не говорим за тема, по принцип в живота и в световен мащаб има хора, дето с действията си задействат някакви процеси. Според мен... Неименуемо. Сега ще ти кажа, 2009-та пуснахме Don't Stop с лека му пръст с Никса и с Lexus. Ние пуснахме това парче по The Voice. Да виж как цялата гилдия почна да прави песни и да прави видеоклипове, защото видяха, че има от времето на ММ има една нова телевизия, която може да излъчва и така нататък. Сити тогава не бяха чували да пускат българска музика и така нататък. Виж какво, аз съм на мнение, че всички трябва да го правим това нещо от любов, да го правим така, че да може поне за чужденците да имаме някаква тежест. Ние помежду си е ясно, че за нищо не ставаме. Ами сега така е, извинявай, ама това е положението. Нищо не може да ми промени. Докато не се промени това нещо, няма да ми се промени и мнението, разбираш? Мисъл, повярвай, човек, на какви неща съм се наглеждал и така нататък. Ще ти дам един много такъв пример. Имаше едно турне. Аз тогава живеех в Пловдив и ми се обади едно приятелче. Мен ме нямаше тогава на това турне. Събрали са 30 мертека човек в една хотелска стая и така нататък и се обясняват кой по-голям мъж е. Човек събираха по 10, по 15 лева да си купят кокаин. Много смисъл, тук да ти го обяснявам. Това е положението нашето, разбираш ли. Ние сме много тарикати, докато не дойде момента... Да се плаща сметката. Докато не дойде момента да удариме наистина сметката. Било буквално и преносен смисъл. Разбрахте. Ужас. И още тогава аз разбрах, че... Знаеш ли в началото как ми казваха на мене? Учелника. Що? Защото страниш? Защото не се занимавах. И още не се занимавам. И не съжалявам, че не се занимавам. Защото аз... Имам една рима, не си говорим, защото не сме си паснали. Точка. Няма какво да лицемерничаме и така нататък. Мраза ги тия работа. Аз съм го задал този въпрос на няколко човека в чалгата, ама са, понеже ти си човек, дето си казва нещата такива какви са, колко е отровна средата в БГ рап музиката и рап средите? Той няма тази среда. Какво значи няма? Ние сме... За мен е смешно всичко това нещо. Смешно е. Мисъл, всичко е смешно. Добре, ти примерно с Димака, предполагам, че сте в добри отношения, защото бачкате заедно. Да. Покрай него това ми прави впечатление, може да бъркам, ама той работи с много различни хора. Да. Нали, може да го видиш в някакви колаборации с деци, кой или не. Да. Това означава, че все пак, нали, има някаква среда, да го наречем, нали. Виж, какво сега ще ти кажа, това нещо с рапа е малко като с едно време, както ставаха бакшиши, катаджи и сега новото 20 да станеш браснар. Ще се задава. Много човек не те удариме в емоциите. В смисъл такъв, че... Наистина всяка е пълно с браснари. Друго се опитах да кажа, че от всяко дърво свирка не става. Не става. В смисъл, да, хората харесват разни работи и така нататък. Ма добре, бе, кой преценява от кое дърво става свирка и не? В смисъл, каква е мерната единица? Не е ли хората, които слушат музиката? Правиш ти един продукт, парче, музика. Аз ще го кажа така. Ако пътя, по който вървиш и се обърнеш назад, помниш, имаше една снимка, какво стават животните на плажа и какво стават хората на плажа. Да. Значи, ако се обърнеш назад и видиш буклук, значи не е било окей. Без значение дали си изкарал пари и така нататък. Това е така мисля аз. Без значение колко пари си изкарал и така нататък. Ако се обърнеш назад и видиш, че си оставил един тон чували, мизери и чудеси и някой те е боготворил през цялото това време, това какво ти говори на тебе? На мене, че средата е била кофти. Нашия Господ отдавна си замина от тук, според мен. От нашата географска ширина. Да. В много отношения, човек, виж, ние елементарни човешки неща сме забравили, човек. Дай да ги връщаме, бе. Как, бе, човек? Ти не можеш, в смисъл, ти елементарно се опитваш да кажеш някъде добър ден, човек, на някой,
то седи и те гледа намръщено, то седи и те гледа едно. Чак ти не знаеш. Знаеш аз какво правя в тези шамар ли да му удариш? Какво да го правиш такъв? Усмихваш му се и му казваш... Да им се усмихвам, бе, човек. Ай стига, за откъв зор ще им се усмихвам? Аз съм лицемер. Като не ме кефиш, няма ти се усмихна. Не бе, ясно, ама в крайна сметка, ако пък всички, нали, се откажем, защото ти кажеш, писна ми, това означава, че ти, нали, не ти конкретно, но като цяло, това означава, че ти се предаваш. Не. Просто си знаеш къде си заслужава и къде не си заслужава. Това в даден момент те ограничава адски много. Не, напротив, ти ако си се научил къде е редно и къде не е редно да влагаш, спестяваш си много неща. Пък вече какво мислят хората за теб е отделен въпрос. Те хората могат да мислят каквото си искат. Аз, примерно, като ходя по институции, защото, нали, ние с нашата бюрократщина сме пословични. Да. И ужасно много се кефя и трябва да ти кажа, че това ми е коронния номер. Влизам в някаква институция, където масово, знаеш, работят жени по администрациите и много често те са възрастни. И гледаш една сърдита лелка, която последните 20 години, нали, нищо хубаво не се е случило и аз съм здравейте, дами, днеска някой казали ви, че изглеждате прекрасно. И гледаш тея костенели хора, дето, нали, имат ужасни навици, как тя не е чула комплимент, бе. Хубаво, бе, брато. Обаче, сега ще ти кажа нещо. Това, че живееш кенеф, не значи, че трябва да миришеш на него. Добре, това в каква връзка? Връзка такава. Мога да се опиташ, ако животът ти е кенеф, да направиш така, че в смисъл, той е в state of mind. Mm-hmm. Нали? Да направиш така, че някой друг да се усмихне, въпреки че на теб ти е зле и така нататък. И то стане един омагьосан кръг, в който всеки ще почне да се такова смисъл. Аз вярвам, че големите трябва да бъдат пример за по-малките. Има изключения, но като цяло да. И силно се надявам, като ударте и така нататък, да съм бил достатъчно пример, минимум за моите деца. За да съм сигурен, че те ще отгледат читави хора. И това, че на тебе днеска ти е грозно и така нататък, не значи, че трябва да го проектираш върху хората. Така, на мен много често ми е идвало да запаля София, така, защото просто прекалено много неща са ми се насъбрали, тъпоти, мизери и така нататък, но въпреки всичко трябва да намериш силата да се усмихнеш, да се зарадваш, да погледнеш небето, да си кажеш, давай. Значи добрия пример работи. Пак ти казвам, то много зависи, много неща са, човек, много така една обширна тема, която аз не спирам да мисля за тия работи. И да, дълъг е този разговор много. Защото аз честно казано, аз напоследък разсъждавам, не ужасно много, ама от време на време се случва да разсъждавам, нали, върху въпроса какво да направим, за да направим нещата по-добри. Какво аз да направя, за да създам, нали, предпоставки. Това е правилният начин на мислене. Ти почнеш ли да мислиш по този начин, обградиш ли се с хора, които мислят по този начин и дадеш си малко зор да накараш някой друг да мисли по същия начин, да видиш, че някой има пламъче в него, просто трябва да го побутнеш малко. Нещата стават. Значи има светлина в тунела. Може да е мижава, ама все пак... Казвам, силно се надявам нашите внуци да го видят това нещо. И то си зависи от мен и от тебе. Да щупиме проклятието на този... Ти го правиш... Мислиш ли, че твоята музика под някаква форма може да влияе на хората в положителен аспект? По-малко ако ми влияе на мене... Виж, не малко пъти са ми споделяли такива велики истории имам покрай мои песни, които са ми разказвани и така нататък. На моя песен са се женили. Знаеш колко хора? Не. Откъде да знам? Много хора. Така че да. Абсолютно. Някоя забавна история, свързана с дали с участие, дали с някаква нещо колаборация. Нещо е така, ето те са 1000 и милиони. Това ни е една нещо, дето има смях. Чай са. Ти ме върна къде. Много често, примерно с Лъчо, като си говорим, и така
Бате, ако знаеш на това участие, първо какво стана, еди какво си, някакъв смях. Но виж, случвали се много неща са случвали по участия. И добри, и лоши, нещо забавно. Няма да забравя. В смисъл, не знам дали как мога го категоризираш, дали е забавно, но е нещо, което мене много и до ден днешен е останало в мене. Няма да забравя на един 1 юни в Гоце Делчев, сигурно е било 2013 година. Така. Нещо от сорта на 700-800 деца човек. Mm-hmm. И бяхме, и имаше и други изпълнители. Всички се скриха, само аз останах. От какво? От децата. За снимки и такива неща? Аха. Казвам ти, 3 дни ме боля китка. От това да съм подписал, съм дал автографии и така нататък. И ден днешен имаше едно малко момче, няма да забравя, си едни хуй бузи, си едни очила, с една много яка рошава коса. Георги се казва. И в момента го гледам, този човек е мъж, знам, че е мъж и така нататък. И ако не бях останал тогава да се снимам с всички, нямаше да видя в какво се е превърнал. И до ден днешен това яко дете ми е останало в сърцето. А ти как знаеш какво случва с него? В смисъл? Във Фейсбук. Окей. Той ме е пратил през годините някаква покана или може би веднага след този концерт и просто да. Ясно. Много скоро не съм го срещал, защото аз много и нямам и време вече да седа по тия платформи, но да, има определено, виж какво, особено към децата трябва да си с много голямо внимание, с много трябва да ги премислиш нещата, когато става дума. Ако ти си някой, който е познаваем и така нататък, сега вече нас деца не ни слушат, защото нашите деца вече, децата, които ни слушаха, имат деца. За толкова време говориме. Това го чувам ти си поредният човек, от който го чувам това нещо. Защо стана този номер? Защо? Защото сме дърти, брато. Как дете на 7 години, как ще слушаш? Ти си на 36 години. Аз нещата, които пея, мен ме товарят, камо ли децата, човек. Говориме си ги нещата, такива каквито са. Твоите текстове до каква степен са свързани с преживени неща? На 100%. Аз неща, които не са случвали, не ги пея. Неща, които не ги чувствам, не ги пея. И какво мислиш за гангстерския рап, дето някакви хора, примерно? Не си мисля за тях, брат. Нямаш мнение. За тях. Сега ще ти кажа, едно време хората, които вършиха тия работи, беше закон да не се говори това нещо. Се обясняват как ги вършат тия работи, така че не ми обясняй колко са гангстери. Аз ги гледам по улиците колко са гангстери всички. Мисълта е... Виж... Не, аз знам за какво говориш, обаче замисли си сега в момента, ако пуснеш... Това е между тинейджерите едно нещо, което рано или късно, дали живота, дали акълът ти по някакъв начин ще резонира и ще разбереш, че си бил абсолютен гошо. Мисля, това важи за нас и ние сме правили неща, които в момента... 100%. Човек 8 клас пропуших цигари. Много често, като ходя до студиото, понеже ходя пеша, ги гледам там на едно училище, такива са човек, и аз съм бил същия келеш. Защо не е минал така някой като мене? 200 момчета по един хубав шамар да им напукаш, брато. В смисъл, след време някак си викам, добре, не се ли намери някой да ми извърти два шамара, след време така да се каже, благодаря ти, че ми ги напи тия шамара. Мислиш ли, че това ще да промени нещо? В ония етап от живота ти? Защото ние, когато бяхме деца, беше нормално да ни шамаросват. Сега в момента не е. А трябва. Трябва. Брато, трябва. Аз гледам тук последните 5 дена, може би дори повече, говорят по новините за някакви локали, не знам си какво. Бате някакви дечурлига, защото те са дечурлига. Моя син на 16 години. Това са някакви такива келеши като него, които ходят и турмозат някакви други такива подобни келеши. Братко. И те мислят, знаеш защо го споменавам? Защото, те не са виновни хората, да пеят, такъв гангстерски рап, обаче питам сина ми, добре, какво слушате? И то ми обяснява, слушаме Мърда Бой, слушаме МБТ, слушаме още кой и другите слушат Чалга. Знаеш ли парадокса какъв е? Че тия дето, до голяма степен всичките тия дето, за мен лично, в смисъл е продал
2 плика някъде на някой приятел и е решил, че е много сериозен гангстер. Сега ще ти кажа, знаеш колко мъжки момчета съм погребал? Нямам представа. Мъжки момчета говоря. В смисъл, много сериозни мъже. Не са сред нас, брата. Така че не ми обясняй колко си гангстер. Защото аз знам гангстери и тия хора не са живи. На днешно време оцеляват нещастниците. Той, който е готов да продаде и майка си, само и само той да бъде окей. Това е нещо, което се случва в момента. Било то в политиката, било във всяко едно отношение. Разбрахте. Не трябва да имаш никакви скруполи, никакъв Господ и нещата ще се случват. И не ми обяснявай, че си мъж. Защото да си мъж е много тежка приказка. Много тежка дума, за която трябва да се бориш всеки ден. Всеки ден. Факт. И да не забравяме да уважаваме жените. На първо място. Какво е твоето бъдеще в музиката? Отдеве ми спомена, че си кефиш на хаоса. Кефа се, аз от дете електронна музика харесвам. Аз харесвам всякаква музика, човек. В смисъл, всякаква, силно се изразих. Но обичам музиката, като цяло обичам музиката. Минават ли ти през главата някакви идеи да тръгнеш в друга посока? Чисто вече съм дърта му се не види. Нямам толкова време да ги развивам тия работи. Ти нормален ли си, бе? Армин Ван Бюрен да не е на 12? Нали? Първи се занимава с това нещо. Има предимство. В смисъл такъв. Пък и аз вярвам, че като си избрал един път, стой си там да му се не види. Да не си малко като фурнаджийска лопата, защото... Слушай, за малко интригантски въпрос, ама добре, какво ти е отношението към чалгата? Защото в това с Димака... Аз искам, без да извиня, че те прекъсвам, веднага ще ти отговоря. Тия хора за мен са достойни за уважение. Тия хора направиха бизнес. Тия хора в момента, като тръгнеш през Pioneer, през всичките тия, през годините, аудио, диапазон, рекърдс и така нататък. Тия хора правят бизнес. Тия хора може между тях си да си имат всякакви мизерии и така нататък, обаче за пред хората това нещо не излиза никъде. Докато ние, брато, събереме 50 рапъра на едно място, брато, и всеки, батко, толкова е забавно. Виж, аз съм вече и на години тия работи. Човеко, дайте да станем милионери, па тогава да се караме, бате. Какво става тук, батко? Бате, казвам ти, в ония апартамент всичките беха егати мъжете, брато, не могат да съберат да си купят гнусни наркотици, брато, с които да се надрусят. Иначе през цялото време се говори, ние какви мъже сме, разбираш. И тогава беше момента, в който викаме, аз си отивам. Знакови хора, бате. Сега ако си отворя, толкова неща знам, толкова неща мога да разкажа, ама смешно е. В смисъл, няма да направя, ще навреда още повече на нещо, което толкова обичам и съм се опитвал да направя нещо. Неименуемо има и много мъжки момчета в тази музика. Много, много сериозно. Хора, които най-малко подозираш, че са такива. Аз не познавам много средите и още по-малко познавам хората, но да ти кажа, имам впечатления, нали, базирани на някакви неща. Пак не личен контакт, имам хубаво мнение за някакви хора. Надявам се да не ги срещна и да ми опровъргаят мнението. Да, и това се случва. Една информация, която е непотвърдена и не знам какво ще кажеш по въпроса. Чувам, че правиш музика за някакви такива интересни неща. Телевизия, филми, не можах да разбера точно за какво става въпрос. Отговаря ли на истината? Не, ще не се занимавам. Не, в смисъл, виж, аз искам хората да ме знаят като Били Хопето. Като Билян Молов. Вече, какво съм избрал да не знаят хората, си изцяло решение. Да. Правилно. Ще кажа защо те питам, защото играта ми беше на гости и той се занимава с озвучаване на анимации и на кино. И каза, че му е супер интересно. Та на мен ми е любопитно, нали, ако хората правят някакви странични неща, които са интересни, какво си решил? Това е в крайна сметка. Сега ще върна на това в началото, дед каза, че много малко неща пише за мен в интернет. Да. Тоест цяло това нещо не може всичко да е... Мисъл,
на тепсия дадено на хората. Аз го уважавам. Човек, ако може да го направи, супер. Трябва да го гониш това нещо. Аз винаги мисля, има повече са плюсовете от това да не знаят много неща за те, отколкото са минусите. Но неизвестността. Да. Сега ще ти кажа, защото нали, това постоянно да си Big Brother на показ. Да, и така нататък, това ти носи много неща. Обаче, бате, толкова неща ти взима, че идея си нямаш. В смисъл, имаме 1000 примери за това как хората говорят и отличен опит. Бил съм в много сериозни отношения с наркотиците, ама такова много бях претомиране, преди да се запознава с жена ми. Благодарение на нея, аз съм друг човек и благодарение на нея... Ма беше закачен ли, бе? Бате, какво няма, бе? Ти лути си, то беше страшно. Ама и то, в смисъл, сега не искам да влизам... доста неща ми се случиха от дете още, като започнем и така нататък. Явно избира там. Не искам да те карам да влизаш в детайл, обаче ако човек нали, е минал през това, значи какво по-добро доказателство за това, че от всяка гадна ситуация има излизане? Брато, сега ще ти кажа. Нещата, които ми се случиха тогава, нещата, които съм ги превъзмогнал, брат, са ме направили такъв бетон, че просто... Комунистически бетон, разбираш, бузлуджа. Казвам ти, така се и чувствам, човек. В смисъл, до такава степен, че нещо, което ти в смисъл да си способен да извадиш от сърцето ти нещо, което си мислил, че без което не можеш, да го оставиш настрани и да забравиш за него, това е много сериозна сила. И много, много добър приятел. Добре, мога ли да те помоля тогава да кажеш в такъв случай на хората, които имат някакви проблеми с някакви, да го наречем, общо такова зависимости, някакви 5 приказки, които да им дадат някаква посока? Всичко започва. Аз искам да се променя. Искам живота ми да е по-добър. Имам виждане за това. В живота, кое ще ми донесеш, кое ще ме направи щастлив? Mm-hmm. Дали да работя това, дали дали 2 деца, къща в Рибарица или в Ябланица или в Тутракан. Без значение. Mm-hmm. Гони ги тези неща. Навик се създава за 10 дни и служи за цял живот. От теб зависи какъв навик ще си докараш. Не, това е много хубаво, защото хората много често... Бил съм наистина, смисъл, излагал съм се като най-големия кифладжия човек. Години наред съм се будил в съня си от срам. Много от нещата не се знаеха, не успяха да стигнат до хората. Но без сито на устата майката ми се еба, човек. И то, защото съм вярвал на хора, които не е трябвало. И всичките тия хора ме фърлиха, бате, от една сграда, 500 етажа, брато, с едно пияно на врата и гледаха как се разбивам на земя. Свободен полет. Да. Като не се появи човека, който ми върна вярата в много неща. Супер. И аз така мисля. Ево. И аз така мисля. Гледай са, аз мисля, че това е много як начин да сложим някакъв край на този разговор. Той мога аз съм сигурен, че ти... мога да стигне до 20 часа. Да, аз съм сигурен, че ти имаш много неща, които да смисъл в самия разговор те усещам как мога да скочи от едното в другото, имаш много какво да кажеш. Да. Обаче някак си да го направим така, че да завършим с нещо... яко. Яко, да. Да. С нещо яко. Сега ще ми... Знаеш, защо те накарах да кажеш няколко приказки? Защото в днешно време им прави впечатление, хората са много, много лабилни и много мързеливи. Мързи ги да спортуват, изглеждат ужасяващо, не са здрави. Мързи ги да четат, неграмотни са, не могат да пишат, не могат да четат, оправдават се с какви ли неща. Мързи ги на всичко е. И имат оправдание. То е много трудно. 2019 година, по повод на това, 2019 година бях 136 кг лятото. И бяхме в един хипермаркет с големия. Бате, минахме покрай едно огледало и само се погледнах отстрани. Видях добре сложено момче, говоря за тогава малкия, сега е големия, Йоан. И аз до него, човек, викам,
какво правиш, човек? Към тия деца, викам, това ли са заслужили? Мисля, той беше дете, нямаше деца, нямаше го втория. И да, за 2 години 70 кила свалих. Браво. И до ден днешен тренирам. Малко имам проблем с хранителния режим, защото вкъщи е като някаква закусване. Един яде кускус, други искат това, другия това. В крайна сметка, каквото става, гледаш да не се хвърля храна. Особено, нали, като изходиме от това, какво се е случило при нас и така нататък, от деца и така нататък. Ние сме от поколението, което е научено, че храна не е хвърля. Трябва да се дояжда, да. Храна не се хвърля. Факт. Нали, да завършим с нещо много яко. Искам да кажа нещо на хората. Колкото и да ти се да струваш, че няма изход от нещата, всичко е в главата ти. И ти трябва точно наистина едни 10 дни да се откъснеш от навиците ти, от гадните хора, с които нали, мелиш брашно на момента, от средата, която те е докарала до тук, нали, си позволил да те е докара до тук, защото ти насила никой не ти го е... Факт. Така. На теб ти харесва да си сред олигофрен си и ти. Simple as that. Винаги има начин да се случат нещата и винаги усещането е страхотно. Когато си ударил дъното и си стигнал до там да почнеш да продължаваш да наливаш върху себе си и така нататък. В един момент, като се оттърсиш от всичкото това нещо, като почнеш да се връщаш към себе си, към човека, който си бил и така нататък, се обръщаш назад и единствено и само гордост. В началото е срам, много сериозен срам, поне при мен беше така. Сега се обръщам назад и гордея се човек с всяко едно нещо, без значение. Всяко едно нещо ми е дало съм научил урок, бил съм урок не за малко хора и не малко хора са били пример за мене. Винаги има начин да излезеш от този гаден порочен кръг и повярвай, чувството е страхотно. Говоря за тия, които са в някаква безизходица. Бате, казвам ти, някой ден съм си казал, ще напиша книга за живота ми, но още някои хора са живи и не искам да ги засрамвам. Друго искам да ти кажа, друго тръгнахме да си говорим, е, че живота е много хубаво нещо, но трябва малко да се потрудиш. Трябва да спреш да се интересуваш от това, какво става с другите. Цялата тая енергия я стовари върху твоя живот и хората около тебе и ще ти се случат нещата. Стой, гледай. Неименуемо. Изчакай, приеми го като игра на Супер Марио. Трупаш точки всеки ден. С ослабването имаше една приказка, така вярвам и с положителните неща в живота. Ослабването е като кухненска ролка за хартия. Чак като тръгне да свършва, виждаш резултата. Да. Така е и с хубавите неща. Ти не спирай да правиш тези неща за себе си, не спирай да бъдеш приятел на себе си, да бъдеш здрав егоист, не егоист. Между здрав егоист и егоист има балкан разлика. И нещата ще се случат и ще дойдат и правилните хора, които ще видят хубави работи в тебе. И слънцето ще почне да свети по друг начин за тебе. И вкуса на кафето ще има по-мек и приятен вкус. Много хубави неща могат да се случат и всичко зависи единствено и само от тебе и от това ти как се виждаш, в какво е твоето място в този живот. Много яко. Това е наистина. Последен въпрос. Препоръчай ми някой, който би ти било интересно да седне на твоето място. Гуцлав и Буч. Ама в комбинация. В тая комбина. Окей. Ще удариш едно рамо да се свържем с тях. С най-голямо удоволствие. Защото аз съм ги подкарал сега хип-хоп чалга, хип-хоп чалга, хип-хоп чалга в един епизод. Значи имам и от едните, имам и от другите, имам и такъв, дето беше първо от едната страна, после мина от друга страна. Така че колкото повече хора се срещам, нали, от музикалния бизнес, да го наречем бранш, толкова по-ми е интересно, защото аз не съм част от тая
от тая индустрия и много от нещата, които чувам за мен са нови и ми е супер любопитно. Вярвам ти. Защото са много готини хора и тия не са готини, не ги каним вече. Има и яки. Наистина, аз го казах, нали, хората да не остават с впечатление, че тотално съм зарязал да вярвам в хората и така нататък. Има и читави, но за жалост все по-малко. И пак ти казвам, хора като нас, които в момента имат деца, наш дълг е да променим това нещо за тях. Да се бориме за по-добро. Да, и то тръгва от вкъщи всичко тръгва това нещо. Нещо, което да искаш да кажеш, пък не те питах. Много неща. Пак ти казвам, някой друг път мога да направим след време още, само че някакви други теми да фанеме. Ще фанеме, ще го направим как? Какво искам да кажа? Искам да са здрави хората, да не спират да вярват в себе си, да не позволяват на детето в тях да замлъква и не спирай да имаш мечти, да вярваш, да желаеш, защото всичко друго е сивота. Ако позволиш на тия неща да си тръгнат от теб. Аз вярвам много в това, което каза и затова един ден ще си купа Порше, защото на мен това ми е мечтата. Браво. И като я сбъдна, ще си мечтая за нещо друго. Аз искам конче, крави, овце, горе в гората. Набелязал ли си някаква локация? Имам, ама няма да я кажа. Не, защото ако не си, ще ти препоръчам Старозагорско едно. Не, имам страхотно място, дето в радиус от 60 км няма жив човек, точно като за мене. Ама още е много далече това нещо. Били хлапето ще стане Били отшелника. Той винаги си е бил. Като му дойде времето. Винаги. Приключваме. Беше ми драго. Благодаря за търпението на всички, които ни слушаха и изгледаха. И се извинявам, ако имаш. На мен ми беше интересна всяка една секунда, така че смея да твърда, че хората, които гледат, би трябвало и на тях да им е интересно. Лъчо ми казва, братле, много ти личи, като ти е скучно, така че нали, то като е тъпо, ама това не беше. Радвам се. Мерси за отделеното време. И аз благодаря. А на вас мога да ви кажа, последвайте мене, последвайте Били, последвайте Чичо Лъчо, студиото, канала, всичко последвайте, пращайте ми пари, защото искам да си купя Порше, пращайте консерви, абонирайте се, станете мембари и си живейте живота и бъдете добри хора. Факт. Ай си ходим. Ай. Е така. Ставам и си тръгвам. Ако ще се разчуе. Чакай, човек. Стай сама. Какво ще чакам, бе?